Постави! Ай, А, у тебя на упражнение. Ай, у тебя, да? Дянков, постави, Дянков. То я успуха излезала, не можем салам и баву майга. Ей, да слышишь, как салам, ей. Абе, махай го направо я. Подари, да? Чакай. Дай да го дърпа. На части, вари го продай на части. Постави! Ева да повдигне, да го извади, бе! Чакай, бе. Чакай, бе, не ще щупиш от станало и то. Даже колко не буташ и броята е стрък. Надигни на багажника. На багажника надигни, и тук ще го избавим. Сериозно, бе? Фиксирай камерата и ела да дигаме. Айде, момчета, дай! Дай. Айде, пърли го багаж. Костана, бе! Ще ходим за шпек. Даже един шпек салам с бузичка. Айде,